Здравейте и добре дошли в канала на японските кленове, нашата цветна градина. Днес, същия ден, както предишното видео, продължавам тази градинска разходка да ви покажа красотите в градината. Тук строиме гараж и затова е малко разхвърляно. Този контейнер не трябва да бъде тук по принцип. Това е една от най-хубаво миришещите рози. Тя затова е тук направена, насадена. Точно тук, където може да се минава. С мъжа ми направихме по-голяма площадка. Тази тук, където се разхождам. Тя беше до тук, така вървеше насам. Мъжа ми изгради това нещо. Защото тук искаме, когато не вали, да си сложим мебелите в това пространство. Градинските, да може да седиме след обяд на сянка, защото самата къща прави сянка. Но да се върнем към тази прекрасна роза, която много добре ухае. Доста се е разраснала обаче. Много пъти не става ясно. Трябва да се намери, нали, името на розата. Не става ясно при покупката колко голяма ще стане розата. Катерливите вече си знаеме. Бордюрните също си знаеме, но за всички останали рози някакси не е ясно. Поне на мен не ми е ясно. Как ухае. Тук имаме един кореопсис, който се мъчи да потръгне. Имаме едни полегнали алиуми. Манички. Така да ги поизправя. Тук всичко добре се развива. Това там мисля, че е ехинацея, ако не се лъжа. Имаме едно красиво светло-розово карамфилче. И бушурите, разбира се, да ви ги покажа. Нали сме община Бушурище. Трябва да имам красиви бушури. Ето го този какъв е огромен. Ето ми ръката. Ирисите също са много красиви. Тази туфа тук доста се е развила. Една от най-старите ми туфи ириси. Комбинацията също ми харесва между бужура и ириса. Интересно как така съм ги случила, че цъфтат по едно и също време. Тук не ви показах лавандулата. Това е розово-декоративна лавандула. Тя си остана вечно зелена. И тази туичка, кълбовидна, съм я оформила вече. Тук имаме едни лилюми. Отзад имаме ехинацея. И това тук е осаказуки. Ето как изглеждат горните листенца. Имат тази просковена червеникава окраска. Отдолу обаче листата са зеленикави. Ще получи малко по-маслинен оттенък с времето. Тук имаме инабашидаре. Инабашидаре не е пораснало толкова много. Горе-долу като преди си е. Сега да продължим в другата част на градината. Да разгледаме. Това е гарнет тук, към който се насочва. Той доста добре се развива. Вече е почти до земята. Беше някъде до тук, когато го закупих. Тук имам един лилиум, който се прокрадва. И втори. И ето тази роза, която завладя пространството. Това е. Купуваш роза и не знаеш колко голяма ще стане. Също така трябваше да я оформя като по-малка, нали, още когато я подрязвах. Но вече каквото било. Това е.
За съжаление засенчва много други неща. Тук отзад имам една боровинка, която е изцяло засенчена, и тази мъничка тоичка, много красива. Също е засенчена, за съжаление. Ириси и карамфилчетата доста са полегнали. Интересно. Това е хортензия лаймлайт. Голяма. Толкова голяма, че започна да се бута с това. Още една хортензия. Тази мисля, че е Devil Red или нещо такова се казваше. Интересна. И това е церциса. Той вече прецъфтя, но за сметка на това вече се разлисти. И вижте как по земята започна да пълзи. Има вариегатни листа с бели окраски. Ето тук се вижда. Колкото по-напред във времето, толкова повече вариегатните листа ще се открояват. Отзад расте този клематис. Него не го оформих много. Много малка част от него премахнах есента и затова е толкова буен станал. Тук имаме едно кленче. Оранжиола. Добре се развива. И отзад е един самбукус, който много странно расте. Който се прокрадва. Чакай тук горе. Не знам дали го виждате. Ето с тези листа. Това е вонимус и него трябва да подстрижа. И тук имаме един джуджевиден клек. Него вече съм го оформила за тази година. Отзад имаме киохиме, това малкото кленче. И тук имаме Summer Gold. То вече наистина започва да побелява. Толкова светло става лятото. Той издържа на пълно слънце, затова е сложено тук. Изключително красиво кленче. Вижте долните листа колко са по-зелени. И едно охлювче го яде. Така. Тази туя също я отформих. Тя расте по-бързо, по-голяма от другата страна. Една прекрасна роза. Тук имаме едни карамфили, цикламени. И това е Crimson Queen е това кленче. Много странно, на широчина расте. Тук имам още един ревен. Това е магданос, розмарин и кориандъра ми се е хванал. О, колко се радвам. Обожавам кориандър. И това тук е чедровидния бор. Ще имаме и нов растеж. И миналата година имаше, но нещо не се чувства добре това борче. Мисля, че може би по-кисела среда му трябва. Тромпенбърг с интересните си извити листа. Тук се виждат най-добре. Кленчето е уникално, обаче го хвана и него болестта. Подрязах го. Трябва да го подрежа още после. Да махна всичкото болно. Ето тук този клематис. Как хубаво се развива и расте. Чак, до там е плъзнало. Това е албицията на съседите. Обожавам албиция, поне тяхната се е хванала.
Това тук е лавандулата. Отзад ще ви покажа Autumn Moon. О, какъв голям плевел! А това всичкото е плевел. О, ужас! Но да се върнем към Autumn Moon. Ето го. Колкото повече времето минава след пролета, толкова повече се нашарва по този начин и става прасковено това кленче. Долните листа как изглеждат. Съвсем зелени. Тези ги е хванало слънцето. Имат приятен розов загар, оттенък. Тук имаме Orange Dream, което е избледняло. Ще се опитам да го хвана от другата страна. А тук имам и Джоджан. Ето това. Ето Orange Dream вече не е каквото беше ярко-оранжево пролета. Вече си е зелено кленче. Това е Flavescence. То продължава странно да расте. Алиумите, здравеца цъфти. И тук това, което трябва да е Peaches and Cream. Ето, има съвсем нов растеж тук накрая. Това е едно от ретикуларните кленчета. Ето как изглеждат листата. На тях се виждат много отчетливо вените. Това къде е отишло. И тук имаме нов растеж насам. Вижте колко само хубави листенцата. Само да го зумна. Peaches and Cream. Това е тис. Той много се е развил. Трябва да се подрязва. Моето бихо, което съм го подрязала до неузнаваемост поради черната болест. Тези хойхери, вижте колко са огромни станали. И прекрасния рододендрон цъфти. Имаме най-различни хости тук. Тези са много красиви, но също така и тези луи, дето са къдръвките. Тук имаме едно японско кленче, което е съвсем обикновено атропурпуреум. Вижте, аюгата е прецъфтяла вече. Тези хости са прекрасни, вариегатни. И тук имаме Going Green кленчето. Това е станало голямо. Това е Лукигумо, което не е вариегатно тази година. Очаквам включване до година поне. И ето крайните клонки колко красиво изглеждат. Много красива структура. Красиво кленче като цяло. И Orange Dream. Прекрасни листенца. И да се насочиме към Eye Candy. Едно от най-интересните кленчета.
Ето колко розова окраска има. И сега го зумвам веднага да ви го покажа. Той е направо като извънземно това кленче. С думи не мога да го опиша даже. Няма да се пробвам. Отзад имаме физокарпус, който ще цъфне. Имаме красиви хойхери тук, които цъфтят. Хвостите са отлични. Тук имаме друг вид хойхери. Трети вид отзад. И разбира се, моя любим Джордан. Аз съм ви го показвала. Често ви го показвам. Не може без него. Тази хойхера тук, която ми е една от любимите. Да я покажа. И това тук, кленче, е Butterfly. Ето има си нов растеж. Старите листа са вариегатни с бяло по края. Тук се вижда може би по-добре. Да видим къде. Ето тук. Ето тук отзад са най-много вариегатните листенца. И това е Butterfly. Расте много странно. Вятъра го духа и е занесено на една страна. Отзад имаме кацура. Той е просто зелено в момента. Тук имаме още едно цъфтящо голямо храстче. Още един Orange Dream. Тук имаме едни хости, които берат душа. Това са моите албици, които също берат душа. Тази е потръгнала, тази също. Тази третата е още суха. Брунерата вече не цъфти толкова обилно. И това тук е Бени Майкъл. За него направих последно шортс. И ето красотата на този бук, който е триколор. Много обичам това нещо. Отзад имаме една огромна хоста, която трябва да премести оттам, защото не може да се развива. Една голяма папрът. Джери Шварц. И First Ghost. Пак ретикуларно кленче.
с доста отчетливи вени. Това отдолу е хойхера карамел. Тук прецъфтяват някои. Хойхерите много ми харесват, особено тази. Не знам името. Ако знаете, пишете. Емец Pumpkin. На хортензия имаме тук. И риосан. Ето вижте как изглеждат семенцата и те розови. Плачещо кленче, красиво. Тук нов растеж има. И Cascade Citrine. Просто перфектно си е още. Но като гледам му е малко слънчево тук. Сигурно ще поизгори. Като стане по-слънчево времето и по-топло. На Тейлър също му е много слънчево тук. Вижте, младите му листенца са изгоряли съвсем. Само нов растеж. Новия растеж пък не е толкова вариегатен. Това е моят Тейлър, който бере душа тук. Тук имам домати. Защото нямаше къде да ги сложа. Поради строежа на гаража ми се отне от пространството. Така, декоративни неща и пак домати. Тук, когато слънцето престане да свети, то ще свети някъде само сутринта тук. После след 12 часа ще се покаже от тази страна. Така че доматите ще имат после пак слънце да ги грее. Ето това ретикуларно кленче. Ама ги ще горе това, само да не го засенчва. Вижте как хубаво му се виждат вените. Миналата година не беше толкова красива, но тази година вече е страхотно. Дебела тамара. Тук още два корена на домати, лилиуми отзад. И ето ги петуниите. Тази също се оказа бяла. А трябваше всичките да са розови по този начин. Отзад имаме Emerald Lace. То си се развива много добре. Много голямо. Беше като другото мъничко. Това пълзящо много ми харесва. Тая хвойна. Юниперус от някакъв вид. Не мога да им запомня имената. Това е моя червен церцис. Ruby Falls. Тук имаме една гаура. Другата гаура не ще да тръгне. Не знам защо. Дали защото тук има капково и е много мокро, не знам. Зад церциса се виждат лилиумите. Имаме и един клематис, който все още не цъфти. Това тук го подрязах, за да може този гарнет да се развива по-добре. Той се бута във всичко, включително и в това малко борче.
борче тук. Просто борчето ще трябва да го преместя, може би, защото до него пък расте котоноито. Котоноито мислех, че ще дръпне доста бързо нагоре. То обаче се бави. Розата е по-бърза. Гърнет се разпространява. Да, борчето ще трябва да се премести зимата. Все още цъфти този красив килим от цветя. Не както преди цъфтеше, но да. Много добре се смесва с зелената лизимахия, която се разпростряла много добре. Може би трябва да закупя още такива. Тук имаме едни седъмчета, които цъфтят. Не им помня името. Но те се отварят само когато ги грее директно слънце. Още едно борче. Или елхичка, не знам. Това е другото шираз. Него заедно го подрязвахме в едно от миналите видеа. Но ето, че добре му се отразява. Вижте новия растеж, как е тръгнал. Да го зумна малко. Ето новия растеж тук. Присадката на това клинче ето тук долу. Значи всичко, което е над присадката, може да си остане. Ето. Може да остане да се развива. Всичко, което е над присадката, ако беше тръгнала пъпка тук отдолу, щеше да я махна. Тук клематисите са много красиви. Все още цъфтят. И ще имаме и лилиуми тук. Съвсем скоро ще нацъфтят лилиумите. И последно да ви покажа и тази част на градината. Тук това съм го вече оформила. Така. А това дребосъче. Вижте, има нов растеж. То много бавно расте. Но много добре се е хванало. И розата. Няма как да пропусна да ви я покажа. Може би една от най-красивите в момента. Тя има леко жълтеникава вътрешност и е много пищна. Така. И тук покрай люката имаме един нов божур, който ще цъфне тази година, да го видим как. Седумчета, маргаритки и пак същото. Даже имаме още лаленца, които ни радват. Този божур обаче няма да цъфти тази година. И годжи берито, бере душа, не знам защо. И последно да ви покажа Майко Джако. Вижте даже колко интересни са тези семена. Тук имаме едно от тези въртолетчета, само че с 3 семенца на едно. Много интересно. Не бях виждала с 3.
Много добре се развива. Това от мен за сега. Чао и до нови срещи!